емисията ще видите обществените сгради, които ще се строят в Бургас, ще бъдат с нулево потребление. Българо-турски дамски бизнес форум утре на Флората. Илон Мъск получи разрешение за клинични изследвания с поставянето на мозъчни импланти на хора. Добър вечер, госпожи и господа, вие сте с новините на канал 0. Обществените сгради, които ще се строят в Бургас, ще бъдат с спазено изискване за сгради с нулево потребление. Това съобщи заместник кметът по стратегическо развитие и екология Весна Балтина по време на среща на бизнеса в Бургас и региона. Край града се изгражда и първата в страната анаеробна инсталация за преработка на разделно събиране на биоразградими отпадъци. Общината залага и на изграждането на собствени соларни мощности. В интегрирания план за развитие на града има приоритет, който се нарича Бургас се адаптира. Той включва устойчиво управление на урбанизираните климатични ресурси. Идеята е така да се управляват процесите, че това, което се изразходва за определени дейности, да бъде компенсирано с ползи за околната среда, съобщи заместник кметът Весна Балтина. Такава сграда ще е детската болница. Тя ще е с нулево потребление на енергия и собствена система за оползотворяване на отпадъците. Принципите на кръговата икономика ще бъдат залегнали в тази сграда. Този приоритет е зелен дневен ред, който е залегнал в абсолютно всички програми и инвестиции на общината. Продължава изграждането на анаеробна инсталация за преработка на разделно събирани биоразградими отпадъци. Проектът за нейното изграждане се изпълнява в партньорство между трите общини – Бургас, Поморие и Несебър, и е първия подобен в страната. Това е най-голямото текущо предизвикателство пред екипа на общината. Тази инсталация ще работи на принципа на естествен процес, при който разграждането на отпадъците ще се извършва от специални бактерии при пълна липса на кислород. Балтина припомни, че според европейските директиви от 2025 година биоразградимите отпадъци трябва да бъдат изведени от смесения отпадък и ако това не бъде изпълнено, общините са застрашени от санкции, а на национално ниво страната от наказателни процедури. Българо-турски дамски бизнес клуб и община Бургас с любезното партньорство на Изпълнителната агенция за насърчаване на малки и средни предприятия имат удоволствието да ви поканят на Българо-турски дамски бизнес форум, посветен на жената предприемач. Той ще се състои утре, 27 май, от 10 до 17 часа в експозиционен център Флора. Тази година е обявена за година на жената предприемач и смятаме, че е важно да отдадем нужното уважение към дамите, които успешно ръководят своите бизнеси или се занимават с обществена дейност, посочват от организаторите. Затова за всички тях Община Бургас в партньорство с Българо-турския дамски бизнес клуб организират бизнес форум за обмяна на опит, идеи и знание за създаване на контакти и разкриване на нови възможности за бизнес и развитие. В рамките на събитието ще имате възможност да осъществите контакти с бизнес дами от Република Турция от следните браншове – текстил, мода, конфекция, храни, туризъм и да създадете нови приятелства и полезни бизнес партньорства, да обмените идеи и актуални бизнес тенденции с специалисти от различни браншове и да се вдъхновите от женската енергия и мотивация. В програмата е предвиден и обяд с гост шеф Андре Токев, а за закриването на 28 май в неделя от 10 часа обиколка до остров Света Анастасия. Вечер на турската кухня се проведе на Флора Бургас. Генералният консул на Турция в Бургас Елен Гюзел лично представи ястията, както и няколко интересни изложби, които рекламират популярните турски туристически дестинации. Тя обяви, че се очаква много активен и натоварен летен сезон и за България, и за Турция. Zannediyorum zaten Burgaz halkı ve Bulgaristan halkı Türkiye'ye gidiyorlar.
diye düşünüyorum. Orada много се пътува в Турция, както бургазлии, така и всички български граждани пътуват. Ama Türkiye'nin daha fazla Bulgaristan'ı yani çok yakın komşusunu tanıması gerektiğini düşünüyorum. Но в същото време смятам, че повече пътувания трябва да има от Турция към България. Трябва Турция да отпадне. Ben de Bulgaristan'a gelmeden önce açıkçası Bulgaristan'ın komşumuz olması dışında çok fazla bir bilgim yoktu diplomat olmama rağmen. Трябва да се признае, че въпреки че съм дипломат, преди да дойда в България, нямах много информация за страната. Ama gelince yani gerçekten bayıldım doğasına, insanlarına. Nasıl ayrılacağım bilemiyorum. Но когато пристигнах, просто съм възхитена от природата, от хората и не знам как ще се тръгна от тук. Yani Türklerin daha fazla Bulgaristan'a gelmesi konusunda belki projeler olabilir. Мисля, че могат да се направят повече проекти за това да се привлекат повече турски граждани в България като туристи. Ama gerçekten çok doğası itibariyle çok güzel bir ülke ve bu konuda gelişme olabilir. Турците не припознават България като така сериозна туристическа дестинация. Няма много пътувания от Турция към България. Смятам, че особено красивата природа ще ги привлече и трябва повече да се работи по този въпрос. В новооткритата лятна кухня на етнографския музей в Бургас вече се приготвят вкусни традиционни рецепти от бургаския край. Само преди седмици бе открит обновение по проект Комплекс, който освен с нова експозиция, нова етнокухня и кафене, разполага и с нови хранилища, открита сцена, паркинг за музейните автомобили и две реставрационни ателиета. След грандиозния ремонт на целия обновен етнографски комплекс, той е готов да посрещне първите гости на Бургас. Освен с новите обновени изцяло помещения, най-интересно е и в лятната етнокухня, където старт на приготвянето на летните гозби дава лично директорът на музея Милен Николов, който откри сезона с приготвяне на рибена чорба по семейна рецепта. Аз я знам от, баба, от майка ми тая рецепта, значи това просто при около 40 години съм я запомнил. Значи тогава хората просто нямаха навика да ядат риба, въпреки че много искаха да ядат риба. Малко по-късно се отвориха рибните магазини така масово, след като се обособи океанския риболов и всичко останало. Даже си спомням, че първата рибна чорба, която съм запомнил по този път, по този начин направена, е от рибна консерва. Вече после, когато започнаха да се продават замразени скумри, майка ми започна да прави по този начин чорбата и аз ще я покажа как. Освен традиционните за Бургас рибни гозби, в кухнята на етнографския комплекс през горещите месеци ще бъдат приготвени традиционни ястия по странжански и бургаски рецепти. За да бъдат привлечени туристите не само от красотата на града ни и нашия край, но и от разнообразните вкусове, добавя директора на музея. Само това, което съм добавил е, че слага малко миди в нея накрая и всичко останало се, така мога да се каже, от 40 годишна рецепта. За да бъдат приготвени и изпробвани най-вкусните гозби от нашия край, в новата етнокухня на музея ще бъдат поканени майстори от бургаския край, които ще приготвят ястията пред погледите на посетителите на комплекса. След предизвикали огромен интерес ден на отворените врати в порт Бургас, проведен през 2022 година, пристанището отново кани граждани и гости на града. На 10 юни всеки желаещ може да посети пристанището и да разгледа терминал Запад, както и да се запознае с извършените инвестиции в обновяването на инфраструктурата и техниката за последните 11 години. Гражданите ще могат да се уверят както в безопасността на всички съоръжения на територията на пристанище БМФ Порт Бургас, така и в политиката на компанията по отношение на опазване на околната среда. Посещенията ще се извършват при стриктно спазване правилата за вътрешния ред в пристанището и осигуряване на здравето и сигурността на посетителите. Посещенията ще се извършват след предварително записване. Гражданите ще бъдат разпределени на групи от по 10 души. Посещенията ще се извършват между 10 и 16 часа по предварително уточнен график, като продължителността на един тур ще бъде в рамките на 60 минути.
Записването се извършва на телефон 0878 795 191 между 9 и 17 часа всеки работен ден от 25 май до 5 юни. БМФ Порт Бургас АД е концесионер на терминал Бургас Исток 2 и на терминал Бургас Запад, съответно от 2012 и 2013 година. Огромните инвестиции, извършени в двата терминала, доведоха до бърз темп на развитие и превърнаха Бургаския порт в едно от най-значимите черноморски пристанища. Германският канцлер Олаф Шолц заяви, че възнамерява да разговаря с руския президент Владимир Путин, но в подходящ момент. Канцлерът изтъкна перспективата за възобновяване на контактите след почти пълния срив в отношенията след войната в Украина. Последният ни телефонен разговор беше преди известно време, но сега планирам отново да разговарям с Путин в подходящ момент, каза Шолц в интервю за немските медии. Бугати ще строи 42-етажна сграда бижу за хора с ултра високо нетно богатство. По последни данни в Дубай живеят почти 70 000 такива граждани на света. Затова и дестинацията на първия недвижим имот на Бугати е именно там. Френската Бугати и дубайската Бингати представиха проекта си Бугати Резиденс, който ще стане първият за недвижими имоти на производителя на хиперавтомобили. Проектът обещава да предостави на клиентите си екстравагантност, качество и лукс, които не са виждани до момента в бизнеса с недвижими имоти. А въпросните клиенти ще са индивиди с ултрависоко нетно богатство. Впечатляващата сграда трябва да е готова след 3-4 години. Тя ще е на 42 етажа и ще предлага 182 апартамента, 171 броя Riviera Mansion и 11 пентхауса Sky Mansion. Жителите му ще се радват на вдъхновен от Ривиерата плаж, уединен басейн, джакузи, спа, ексклюзивен фитнес, персонализирани вале услуги, частен клуб само за членове и два автомобилни асансьора, които ще свързват гаража с пентхауса. Всичко това ще бъде разположено в сърцето на Дубай, което се намира между районите Даунтаун Дубай и Бизнес Бей. От 2012 до 2022 година в Дубай се наблюдава 62% ръст на ултрабогатите хора. В цифри това значи, че там живеят 68400 индивиди с ултрависоко нетно богатство. Руснаци са най-големите купувачи на недвижимо имущество в Дубай. За тази година в емирството се предвижда 46% ръст на имотния пазар. Една от компаниите на Илон Мъск, Neuralink, съобщи, че е получила разрешение от Агенцията на САЩ по храните и лекарствата да започне клинични изследвания, включващи поставянето на мозъчни импланти на хора. Най-малко 4 пъти от 2019 година до сега Мъск е прогнозирал, че компанията му скоро ще започне тестове с хора на мозъчни импланти, за да се опита по този начин да лекува, например, парализа и слепота. Разрешение за провеждането на такива тестове обаче компанията, основана през 2016 година, поиска за първи път чак в началото на миналата година. Тогава Агенцията по храните и лекарствата отказа да даде разрешение. Понастоящем Агенцията на САЩ по храните и лекарствата все още не е откликнала на молбата на Reuters за коментар във връзка с даденото на Neuralink разрешение. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!